Коментирате две неща, които ми направиха впечатление от позицията на Съюза на съдиите в България. Това са две така доста категорични твърдения, бих казал. Едното е, че, цитирам почти дословно, че ще от тук нататък българските граждани, след подхвърлянето на предложенията, конкретни предложения в парламента, ще плащат скъпо, но манипулативно, манипулирано правосъдие. И второто твърдение беше свързано с това, че парламентът е отхвърлил шанса за истински независимите съдии. Така една интерпретация ви моля на тези две думи. Манипулативно, манипулирано правораздаване и отнетия шанс за независимите. С какво е зависима правосъдната система в България? Ще ви бъда благодарен. Аз и друг път съм имал случай да кажа, че някои от предложенията, които прие парламента за промяна на Конституцията, са положителни. И това е предложението за разделяне на Висшия съдебен съвет на две камари, както и за избора на представителите на парламента с квалифицирано мнозинство. Това са две важни стъпки в положителна посока. Но по някакъв начин политиците решиха, че разделянето на Висшия съдебен съвет на две камари е самоцелно. А това не е така. Целта е всяка от двете камари да може да работи по-добре, отколкото работеше Висшия съдебен съвет в стария си състав. И това няма как да се случи, ако не бъдат спазени съответните международни стандарти. А международен стандарт е в камерата, която решава въпросите относно съдиите, мнозинството да се състои от съдии, избрани от съдии. Докато при тези квоти, които бяха гласувани, се оказва, че от 14 члена на камерата на Висшия съдебен съвет, съдии, избрани от съдии, ще бъдат само 6. И не може при това положение независимостта на съда да не пострада. А ако правосъдието се осъществява от съд, чиято независимост не е гарантирана, защо да не говорим за манипулирано правосъдие? Правосъдието не е манипулирано, когато съдът е наистина независим и наистина безпристрастен. Добре, бихте ли коментирали, макар че не е пряко във ваша сфера, този термин, който аз чух няколко пъти вече в публичното пространство, така наречения сталински модел на прокуратурата? Ами той съществува и сега, няма нужда. Какво се изразява, така че един гражданин, както аз съм клиент по-скоро, нали, или обект на правораздаването, да го разберат? Какво означава това на практика? Това означава, че над главния прокурор е само Господ. Ако трябва да цитираме, добре. Това е сталинския модел. И той е такъв. Благодаря ви много.